Футболистът на Локомотив Пловдив Мартин Камбуров бе избран за играч на 11-ти кръг на А група в анкетата на Вестник Футбол. Мартин вкара в споменатия кръг 3 гола при победата с 5-0 срещу любимец в Пловдив. Това е осмото отличие футболист на кръга за сегашния голмайстор на групата. Той е бил и 3 пъти футболист на месеца. За първи път е отличен през 2005 година. През настоящия сезон Мартин Камбуров бе избран за играч на кръга и след победния му гол срещу Левски във втория кръг. Камбуров получи 9 гласа от футболните треньори и специалисти в анкетата за 11-ти кръг. На второ място с 6 гласа е Симеон Славчев от Литекс, а трети с 3 гласа са Петър Златинов и Ларсен Туре от Левски. С 1 глас пък е Емил Гъргоров от ЦСКА. Благодари за наградата, сподели доволен Мартин Камбуров. Ако беше спечелил Славчев от Литекс, и той заслужава тази награда, каза победителят. Славчев се представя добре и затова е повикан в националния тим на България. Благодаря. Като гледам първата тройка, мисля, че всеки можеше да спечели наградата.